Добре дошли в епизод 4 да играем с Vice. Ще имам аз, тук е моя приятел Калян. Ага, нека да започнем. Това той ще прави първата, аз втората. Да, иначе нека първо да стигнем. Тя е интересна игра. Определил съм се през години, които да играе, аз не съм добър шофьор на нея. Да ме видя някой ченгер, тук има звездичка. Еми, добре, ченгерите тук не решава за лошо хранение. Сега готово проспряме, трябва да влезем в хотела. Да. О, добре, доста е странно. Да, ето тук може да си имаме с тази касета. Това ще е първото на място, добре. Иначе може да купувате още, но просто това е началото. Да, това е началото. О, всъщност, добре, оправих си го. Да, продължаваме. Ако чувам шум, извинявайте. Това иначе имаме работа сега. Трябва да намерим офиса на Кен. Трябва да последваме английското на карта. Добре, тук се го пише доста добре. BCP. Чай, може ли аз ще се намерим на радиостанция? Къде? Ей сега. Let's go. Има се музиката. Ей, пускаме Вайсрока. Аз винаги пускам нея. Тя не е забавлява на мен. Ой, за тази ще снимам аз. Да, иначе нека да слезем. Това е офиса на Лан. Не на Лан, са Лан, са един мила да има това. Да. Ние ще мисля... Всъщност сега трябва да продължи по наша една мисъл. Да, трябва да отидем при Рафаел. Какво е направено? Ето тук имаш кучер. Да. Добре. Ай, без. Това не може да кажеш добре. Еми, не трябва радиостанция, дори може да каманим. Аз мисля от нея. Може да използвам. Колко на кой мудрим за тебе? Не, Рафаел е там. Даже не съм. Добре. Това ти са блъснава. Дадохме малко живот. Помня да прицелиш и ще печелиш пари. Добре. Това да смисълът мана да 50 души, 50 кинта. Добре, ти на мен е Добре, сега ще... Още 50. Да, иначе наритахме футбол. Дайте ме да видя колко долу стана крипа и да дам на Дани, обаче първо искам да наритам това. Тук пъти всички са бени, дайте момент. Здравейте, сега ще съм аз. Трябва да бъда аз. Тук да служим за проектор. Той ще го зарежем. Това е магазин на Рафаел. В него май ще ходим 2 или 3 пъти, не знам. Но много пъти когато ходиш по раза. Има и един друг на... Не помня на кой на... Добре, да пише все едно. Иначе... Хубав мотор. Як мотор, иначе. О, може първо да ми се убийства, ако изпълнявам аз. Добре, ти си срещу отвачите. Магазина от оръжия. Има ли нещо, което може да купим? 100 пуш пистолет. Но ти да видиш. Аз и от мога да взема безплатен. Да. Опа. Сега гледай да не умреш. Няма, аз съм добър, гледайте какъв съм про. Чакай, взем пистолета първо. То първо трябва да е там пистолета. Но на парти. Да, парти. Ще дам на моя приятел да... Ще паузираме, защото имаме работа. Иначе, нека да продължаваме. Трябва да взем палмаци. Ние ще да усексима.
Да видим дали всъщност тук има тъпа кола, има само една лимузина. Ама... Аре, аз съм шока. Сега задание. Давай. Да. Мислете, че се блъскам, ма. Шофьора не е в моя страна. Аз съм по-точен с оръжието. Блъскам се. Не съм толкова и точен, ма. Батъл. Някакъв е, че лимузината е като танк. Всъщност не ми се сърдите, ако някой не се наложи. За малко ще я потопя колата във водата, това ще е лошо. Опа! Добре! План Б. Чао, маци! Има подгодена чемпетата. Но не, дали още ме преследват? Да. Карта не излезе. Не те преследват. Само не са блъскали. Иначе спечелихме 100 кинта. Той извърна на място, да е докато мрак. Всъщност нека да излезнем, че колата ни е доста размазана. О, хайде. Официалният костюм е хил до края, добре. Иначе искам да предпочитя магазина за оръжие, дайте ми един момент. Ето тук тази боедженица има бронежилетка. О, да, бе. И всъщност магазина на убих човека на магазина на оръжието и то... Ето има оръжие! Ето има яко оръжие! Дай, отдавната. И тук мисля, че Дани казва, че там е... Не, трябва да се скочи! Трябва да се скочи! Има и моторетка. Добре, ако скочим, няма ли да се нараним? Ще няма да ни вади, бе. За феновете, без само бронежилетка, която получи. Дълно се заслужава оръжието. Оценят етап. Това сигурно мисля, че пак същото. О, добре. 60 патрона. Силно ли? Не знам се. Да, силно е. Сега как се измъква? Иначе там има кола, дайте мен да си да взема и да отида при ланс. Та стигнахме в Салманс. И как започваме? Това не е на ланс. На Кен, айде. Аре, да, на Кен. Оста Кен? О, Кен, това е първата мисия супер. Оха. Само малко е странни, само малко. Всъщност, дайте мен да видя колко дълъг само този краб. Тъй иначе върнахме за предописа на Кен. Следващия епизод ще почнем следващия епизод скоро. Довиждане.